Видео, денес ще правим Q&A и айде да почнем. Прашение от Радомир Левков. Защо в школата те викат Пажи геймер? В школата ме викат геймер, бидейки аз играм много игри и това е и на отморът и на часовите. И след това всите почват да ме викат геймер, бидейки играм пред много игри. Прашение от Ангел Шахинов. Откъде си, колко години си и коя ти е целта ни, имаш брат и сестра и коя ти е целта на YouTube? Значи, аз имам 12 години, живеем в Българци и има една сестра и целта YouTube ми е да го развесвам народът, да се смеят и това. Праши от Давид Йована. Колко петки имаш? Две. А другите си ми стройки. Прашение от Андрей Манолов. Откъде е тази идея за YouTube канал? По идеята за YouTube канал ми се вреже во мисли един обичен ден седах на компютъра, откога гледав во една група с тим замера бечом и гледав някой си снима така како прави челенчико, например си става или да щипки на лицето и навистина това ми се допадна и реков, айде ки почна да го правям това въиднем. И първото видео ще го снимав, навистина добър преглед, около 200 и нещо прегледа и сега в момент от моят канал има 610 прегледа и това ме мотивира да продължим понатам. Благодаря. Значи ви прашение от Бобан Иванов. Коя ти е симпатия? Ке ви кажам на 6 субскрайбера, но сега ке ви дадам букви, кои се со бройки. Значи името и почвам с третата буква от азбуката, втората буква е първата буква от азбуката и да видим дали кой ги погоди в коментари, ке му ставам subscribe и ке му направим шатаут на неговият канал. И не забравяйте да коментирате. Значи това беше все. Ви благодаря много, що гледах. Знам дека прашањата беа малко. Немав много прашања поставено, бидејќи сите прашања не може да ги одговорам одеднаш, затоа одговорив неколку од нив. И сега ќе добиеме неколку екстра клипови од мене. Ивка, кебапчетата дојдоха ли? Да не ги еде никој. Най-обичаме когато мина зима, мина пролет, иде лято. Щом покачат се температурите, плуваме по-добре от шамандурите. Нема дупки на плажа, нема шахти, яхти, махти, викам си и бахти. Гладки тела